И коста хора, добре дошли в днешния епизод на Бебето в жълто и както може да видите, днес продължаваме втори епизод. Ако искате трети епизод, не забравяйте да се абонирате за канала и да лайкнете видеото. И да, сега нека да започваме. Тук сме завали. Всичко е станало както бебето. Предишния път тук излезнахме и тук влезах. Това бега го няма. Don't go upstairs. Защо да не хора горе? Искам ли да знам защо? Вот с тези звуци. О! Майко! Как ти енергията, брат? Вот с тези стрелки, брат. Зайк. Трябва да го последвам. Все пак асансьора работи. Таде. Така, става ли се? Ето бе. Ето го зайка. Идвам столи. Аз искам какво да се направи. Май няма да се тръгнем. Дано да се тръгнем. Pikman's Madness. Да, ние минахме чаптър 1. The Sheep. Сега сме на втори чаптър. Rabbit. Ми давайте. Pikman's Madness. What? Къде е? What? Защо го няма заека, бе, брат? What? Не, какво става? Какво става, бе? Гати. Не, разбихме се. Живи сме. Шуга асансьора как се наклонил. Това. Показване на сам. Давайте да ходим. Какво е тук? What? Не мога това бебе ме заключи. Пикман, ето. Брат, дай ми ключ. Catch the baby. Как да го хвана? Как да го... Брат, то само бяга. Брат, дай ми го. Че няма ни го дава. Какво това пявам? Need music to play. Pick up musical. Какво е това нещо? Какво това нота? Това за пияното, да. Значи трябва да намериме... Сега сме намерили едно от три. Тук е телевизорче. Рекорд. Касетка. Къде е друга? Ето бе. Не, това е на бебето. Не. The Kings. Какво? Къде е последната? Тук да не. Да, е тук. Ей, бебе. Какво се пише? What? The Kings. Нещо си. Лейбъли. Ла. Ето го бебето. Чете само да ви усиля звука. Не. Къде го откарах този? Всякво. What? Отвори се някакъв тъмн проход. Крауч. Yes. Все напред сме. Това е яко. What? Защо всичко ще се тресе, брат? Не. Майко! Какво това ли е? Какво това? Брат, някакъв диск. За какво това? Какво ще играе? GTA 5 ли? GTA 5 ли ще играе? Или какво? Какво това е? Плейс рекорд. Е тук! Плей рекорд. Бебето дойде! Взех му ключа! Let's go! Чакайте. Само така.
Ето, вече е щастливо. Това да го знаете, да го правите. Бягай. Някакъв кенеф имаше. Включваме. Yes. Сега. Охо. Как така, брат? Няма ток, май. Да, аз не знам къде ходя. Тук е някакви врати отворям. Ток. Още едно такова. Black, white and locked. Не. Още две. Аз съм намерил 8 от 12. Вот. Тук трябва да сложа нещо. Fuse box. Ей тия, бе. Как не ги забелязах. Сега затваряме. Ето, това е готово. Това ли е асансьора? Да. Сега другото. Тук пък трябва друго. Какво това е? То ми подсказа. Сега? What? Какво? Бебе, какво си направила, бе? Защо? Какво направи ти, бе? Ей. Заключено. What? 4, 3. Някакъв код тук е. Тук е нещо. Шях. Тук има някакъв код. Ама аз не знам другите две. Мара проверим шкафовете. 4317. 4117. Не. 4, 3, 1, 7. Да, ето познахме кода. Yes, тук ли трябва да отида, бе? Или пък не, ще пусна там бебета, за да я забавя. Айде. Чуйте го само как пада. Направо. Как пада надолу. Сега да го затворя. Да не дойда наново. Сега наново ще го направим и да вече този път да не се върне. Yes! Не. Don't leave. Не ще ливам. Ето го на стената. You regret that. What? Аре да го чакай. What? Къде дойде бебето, бе? What the fuck? Какво става? Не, това се превърна в демон. Това стана демон. Не мога да го видя. Пък тук 2 ключа ми трябват. Какъв е? Тегъл ми. Бързо, ето го. Бързо. Къде е това, да? Не мога да го видя какво е. Ето го бебето. Не. Измъкнахме ли се? The exit. Гати. Хустър. What? Къде се ходим, бе? Сега пак бе. What? Чекай. Get bottle from fridge. Това е там има някакъв ключ. За какво ме е този ключ? Това не ми трябва. Тук има някакъв. Добре, защо се ме размествам? Чай да видим какво има нагоре. Същото. Трябва ми то ключ за тук. Вот, това влакче.
Защо има влачече в тука, която на бебето света е празен? Гати. Напускам ли това бебе? И да бейби не го успяхме. Това бебе се. Не ми трябваше вече. Всякакво. О, what? Това не го искат бебето, бе. Защо го са подпалили? Не искат бебето вече. Хората и те не го искат. What the... Ей, гати. Вижте какво го подхвърлят само. Тук трябва да го оставим, а по-добре да не го оставим. О, не! Какво това, бе? You're feeling sleepy, watch. О, не, май не трябва да ги гледам. Ма то на това е пълно с телевизори, брат. Няма да ме хванете. Бебето реве. Гати, ра. А, не, тъй бебето телевизор, брат. Не сме да го гледаме. О, трябва бегаме. О, не. О, не, то... Човек, защо трябва да вървят натам? Защо? Трябва да ходя натам. Еми, тайлята не. Това наистина ме стресна. What? Какво е този звук, бе? Какво стана тук, бе? Ма какво е този звук, бе? Гати ще трябва тук. О, не, това бебето ли е? Какво е това, бе? Не искам да... О, но това беше бебето! Трябва там ли да го неса? О, не. Може да стане нещо. Свърлих го. О, what? Гати. Чакайте, мога ли да падна? Не мога. Сега. Какво това, бе? Гати, дебеле. То не може да излезне сигурно. Може би. Изхода! Let's go! Гати, това ме изкара къла. Къде, бе? Не. Изхода. Тука. Патите това направо. Не, бе, брат, защо натискам винаги това? Гати. Убо. По 12, бе, брат. Трябва още 2 да намеря. Вот сега това. Тука. Play hide and seek. Ами не ми се върви hide and seek. Там и не ми се върви. Не искам да ходя на там много. Пак какво да се прави? Трябва да се ходи, бе, човек. Ето казах ви, че то сме пак ще идва. Тоест не ви казах, бе. Ще ви казах, че ще дойде. What? То лабиринт, бе. Където е? Не, той идва. Бе, не, той е дохна. What the fuck? Изхода! What? Сега, какво да направим, Избягахме. What? Това ли беше играта? Женят е отключен.
Tiny Rabbit Hope. Сега. Cross the shore in distant winds. Защо съм тук? Дали да го оставим това за следващия епизод? Не знам. Но нещо се случва. Котка. Не. Ще се тури всичко. Това бебе е гати негативната енергия направо. Това беше то телевизор, бе. Ще не знам дали беше телевизор. Що толкова наклонено? Котка! Защо? What? Как влезна? Не. Това е картина на дърпа. Бебето! Бебето! What? Къде съм, бе? Това е от котката. What? Не, какво става, бе? Стана, бе, брат. Сега минахме чаптер 2, сега сме на чаптер 3. Чаптер 3 мисля да го ставя за следващия епизод. Сега, мен приятели, чао и до следващия вторник.